Домашен хляб с масълце и сиренце. Необходими са ни 900 грама брашно, 20 грама мая за хляб, 300 мл газирана вода, 100 мл олио, сол, захар, малко масло и сирене. Активираме маята с захарта, газираната вода и част от брашното. Разбъркваме добре и оставяме маята да удвои обема си за около 20-30 минути. След като маята вече е отвоила обема си, добавяме солта, олиото и останалото брашно. Замесваме меко тесто, намазваме тавичката с олио и оформяме тестото в форма на хляб. В този случай хлябът ще е правоъгълен. Правим разрези с нож. И в тях поставяме парченца масло и парченца сирене.
Покриваме хляба и оставяме да втаса за 20 минути. След което пръсваме леко с брашно и печем в предварително загрята фурна на 180 градуса за 35 минути. Желая ви добър апетит и до нови срещи!